Преди да създавам Creator, значи Creator го създавам на 20 октомври 2010. 2010. Ако някой иска да го запомня. Което ме, между другото, днес сме 22.02. Огледално обърнато. Да, да, 20.02. Да. Така че днес е някаква готина дата, това днес го записваме. Все още е тази дата, да. Да, преди да започна с Creators, бях създал една групичка, която бях кръстил, слушайте сега. Multiple Freak Stars. Идеята на името беше да обясня, че всеки един от нас в групата може да танцува различен стил и това ни обединяваше, че всеки има нещо, което да прави. Та започнах с брейк. Танцувах ми брейк, видях едно момченце, Тошко. Преди много години, той беше по-голям от мен. Поздрави на Тошко, ще те намеря специално във Facebook, ще изпратя клипа да гледаш. Тошко беше в една дискотека, имаше Верона в един подлез на Чайка, там където имаме станцията, отдолу в подлеза беше дискотека. И ние пишлемента на 14-15 години ходихме там и когато напуснат, влизахме. Когато ни напуснат, влизахме, да. Само, че те набяха видяли, че ние влизаме и почваме да танцуваме и покрай нас цялата дискотека стана танцува и в един момент, като навиреха, направо ми вкараха, защото ние разтанцувахме партито. И вътре един път танцуваме си и гледаме едно момче, прави някакви странни неща. И гледаме 4-5 човека, какво прави този, бе? О, не знам, обаче е много яко. И после го дръпнахме на страна, и я кажи, какво е това? И той вика, гумен кръс. Какъв е този гумен кръс? Ами вика, гледай сега и прави нещо. О, викам, това трябва да го направя. И после направи една стъпка, беше много смешна, една проджия на чето. Обаче ние като не можем и тази стъпка да правим, сега, о, майко, това е много яко. И стана така, че всяка следваща събота, в която се виждахме с Тошко, ние вече знаехме по нещо ново, защото ние от следващия момент се събрахме. Тогава, когато станахме брейкъри, се събрахме една групичка. Първоначално си ползвахме залата на Crazy Force. Името ни се казваше Freak Boys. Идва от Twitch сме откачени. Freak Boys, брейк формацията. Бяхме в началото 4 човека. Аз, Веселин Диамандиев, джеската. Той ми е съученик от едно училище. В един клас бяхме. С него си най-смешно беше, че един път аз бях по-висок, един път той беше по-висок. Супер смях за няколко месеца, всеки надрастваше другия. Сашко Малкия, който в момента също е фотограф, Александър Марков. И Нашко. Пет бяхме. Нашко, мой приятел, ние сме аз, Нашко и Джесто, оставяхме между другото като братчета, който беше от Аспарухо. Пален бандюга, супер сладур, само някакви простоти сме правили заедно. И един павката, наричат ми го ушатия, с малко по-големи ушички беше, но то като порасваш, нали, някакъв път ще порасат, някакъв път ръцете, нали, то е различно. Та това са ме пете човека, които трябва да правим, после в бандата ни влезе салфетката, супер як, салфетката го кръстили там, за реакция стоя, няма казвам, че много дълго почва става. После един Сашо, Метод, ако ви трябва да го знаете, Метод, той е известен в брейк средите. Сашо, той започна при нас в Freak Boys и с течение на времето ми се случи една сучка, аз изчупих крака на прех Hair Flair, приземих се много нелепо, между другото не се приземих някакво страшно, не паднах, просто стъпах и крака ми излезе настрани. Не го счупих, измъкнах го, скъсах малко тук с кожилия, не минискоси, получих така разни костни счупвания вътре, ставни мишки, как и да няма обяснява това. С течение на времето спрях с брейка, тогава имах едно гадже, тя се викаше: няма време за мен, само ходиш на брейк, няма време за мен, аз заради нея спрях да танцувам. Казах, че повече няма съм в групата, те си смениха после името, го прекръстиха на Soul War, той Сашко остана, един Петър влезе от Crazy Force, малкият Петър, той пък сега е диджей, ако не се лъжа. Той, нали, забавно, така прескачам. Отивам към следващия момент, в който пак трябваше да започвам да правя нещо, да работя и се чуди какво искам да правя, аз исках да танцувам. Имах едно приятел, че аз още го имам, Никола Генов, Николчо, той ме извика в Плевен да танцуваме в дискотека. Тогава танцори в дискотеки нямаше, всичко бяха танцорки, много рядко имаше танцори. Бяхме много кът и работихме за малко повече пари, защото навсякъде ни се обаждаха да не искат. А пък нали, нямаше толкова много участници, които да поемат участието. Почнах с него да танцувам и истината е, че един ден просто, както танцувах на участие, почна да не ми стига. Фри денс, писват. Износва съм. Нали, само за пари не става. Скучно е.
бях в Велико Търново в Урган за една дискотека на едни мои приятели, Митака, Тишо, Коко, всичките там след са поздравени, ако случайно видите това дълго видео, го изгледате. Гледах, бяха сложили телевизор на среща и танцувам си фристайла и гледам отпред на телевизора как правят хореографии трима танцори. И толкова много си казах, че това е следващото стъпало, което трябва да кача, да стъпя, че реших, че ще направя група. И Славяна момиченство, което взимах с нея на участие, казах, ще правим група, искам тия си в групата. После на Станимир момче, с което се запознах, в течение на времето го гледах по дискотеки, танцувахме заедно. Него също го... Всъщност историята е, ние се видяхме с Крис Кепак в една дискотека и ни тогава аз още проходнах, като си мислих кое е кръм, клаунинга, даже не знаех как се казва, и го видях там той как се опитва, аз почнах горе, той казва, о, ти танцуваш кръм. И аз викам, току-що разбрах, че танцувам кръм. Нали, гледал съм Райс и исках да правя и аз някакви неща. Още не знаех как се казва, не бях толкова опитен в това нещо. И искаш ли да се направим отбор заедно? Да, искам, ай да вземем. И той ми вика, има едно момче Станимир, той има зала, искаш да го вкарам в групата, ще ползвам и неговата зала. И малко такова изглазбачерство беше. И аз викам, да, добре, ай, нали, запознах се с Станито. С Илян, Илянския пък, с него участвахме заедно, бяхме направили Денс Палас Варна, това е негов проект. Той танцува заедно в София с Иляна Раева. Тя спонсорира, помогнаха заедно с Наско Сираков. Той организира нещата и ми каза, Ице, правя зала, искаш да работим заедно, искаш да сме партньори, сформира екип, между другото сформира много як екип, всички ти бяха професионалисти. Едно нещо, което не може да стане обаче е да ги стикова. Може би, защото той влезе в ролята, че искаше да им е шеф. И така малко успява ги натисни по някакъв начин, те се оттеглиха, те не искат да имат шеф, искат всеки да е шеф, всеки да е сансейс. Аз при това бях направил, когато направих мутпа Freakstyles, защото първото, като малък бяхме в Freakboys Breaker, защото аз първото, което правих, беше брейк. После прехвърлих в хип-хопа, защото брейкът е много труден, много е много травми докарва и аз се докарах много травми, които още нося и реших, че искам да е нещо по, което е по-лекичко, да не се натоварям, пък аз винаги влизам на 100% в играта. Freakboys, майка ми, баща ми е по сцените, Freakboys, Stop Freakboys, участие по дискотеки, създаването, след като видях видеото, като се запалих тази идея, ми дойде идеята ма държеш така и не ми мърдаше. Multiple Freakstyles, после се разпаднахме и един ден просто казах, създавам си собствена група, когато се отделихме вече четирима тук и бяхме. Стана така, че Славяна и Крис се отделиха от мене от Стани. Когато тръгна се разпада групата, Станито ме подкрепи, каза, аз ставам с Сицу. Аз 5 или 6 години ме умоляваха да направя школа, различни мои приятели, познати и родителите ми, баща ми всъщност. Ой, направя една школа, направя една школа, не. И човека, който ми беше, който ме бутна да направя школата, се казва Яна Боянова, която тя танцуваше при Ильян латино танци. Там имаше някаква драма, спря с латиното, реши, че иска да танцува при мен. Почна при мене, но тя започна при мене след като нали, стана това нещо. Всъщност ние с нея, преди да започна да преподавам в школа, да преподавам на деца, да обучавам хора, преподавах единствено на тая група, която се бях сформирал. Групата беше от 7 до 10 човека, момчета и момичета. Моята идея главна беше да правим участия, да ходим по заведения и да си варим някакви пари с тези участия. И тая група, Яна беше от тая група, тя ми каза, Ице, ти както преподаваш на нас, трябва да преподаваш така и на други. Обаче две неща бяха в главата ми. Едното беше, че не се чувствах готов да преподавам на други. И второто беше, че аз да преподавам на групата си, да мога съм насочен изцяло към нея, защото всичко после става много динамично. Прескачаме от една посока в друга посока, няма как да си едновременно и с едните и с другите, то не ти стига времето, ние сме всяка вечер в залата. Държа да кажа, че тогава ползвахме залата на Илиан, която ползваше и Станимир. И ние всъщност, като взехме Станимир в групата, влязахме в Илиан залата и той каза, няма проблем, ползвайте залата, аз имам тези часове, другите е свободна, вие може да си там. Което аз му благодаря, защото те го преш за нас безплатно. Та Креатърс го създавах на 20.10.2010, когато ги събрах всички и първо ги знаех и им казах, вече нямам Multiple Freakstyles, няма да направя повече тая група. Всички, ама защо, ама какво, ама такова, 15-20 човека стоят, топтят. Не, Ицо, не дей, моля да се това навикам, защото се казваме Creators. А Creators името го измислих по следния начин. Multiple Freakstyles.
аз вече не се интересувам от тази глупост, която исках, нали, че всеки прави различен стил. Сега аз ще правя стила, трябва да измисля какво е това. И понеже ние ходихме вече по участия, и си мислих, докато пътувах във влак за участие в Плевен, т.е. на връщане, си мислих, трябва да направим екип в екстравагант, се навикат на участие МФС да танцуваме. Обаче пък аз вече не искам да си на МФС, какво да бъде. И си представях как се прави една горница така и отзаря ще напиша, нали, с едни капси надписи, с ютията ги залепеш. И си викам, нали, креатор, аз ще напиша креатор, на всеки на Мишулина беше Мишулин. На Саса, Светослава се казва, Саскича, тя беше с Саса. Тробъл, тя искаше да е Тробъл. Зизо, Станислав беше Афо, всеки си имаш някакъв, нали, прякор. И си викам, ще бъдем креатор, ще пиша креатор, че един вид, нали, аз съм го създал, всеки си напише, който си казва, съм креатор, и си казвам, чакай, бе! Ето го името, за което си мислих, бе, креатор си. И извадих телефон, написах креатор, си почнах от думата креатор, за да си варя думи, нали, create, tor, or, eat и там всичко друго, което нужда, колко много значение, креатор си, като се върнах, им казах, креатърс.